Ти си модел. Шапка. Случайно се срещнем в Баджиляк. Супер. А пък това Баджиляк се носи в Не е много лесно. Малко шокиращо. Толкова приятно има, че не съм още Усмивка. Тя е в Габрово, там е омъжена. понеже тя И ще ходят на една местна мечковец с едни техни приятели. В момента печеше. Гали от тази страна баба заснема. На здраве, да сте живи и здрави. От другата страна. На здраве. Много приятен изненада, да не кажа голямо. Галя само подхвърли. Викам, Аз само подхвърлих, викам, не знам. обаче от тази до днеска 10 дена ми. Всеки ден се срещаме, ама ни Знаеш защо? повтаря. Подхвърлих, защото Ни не знам каква повтаря. организация Да кажеш, елате, ще дойдете и аз. Не, Топче, аз ти казах, аз не знам каква има организация. Но после разбрах, викам, че... Мъничко. Викам, после разбрах, че той е само в тесен кръст. И нищо повече. Компанията е много заповядайте, тесна. като Много тесна. ливада има. Малко ако е разширим и става къпите си те някъде. Ама той не се знае, чакайте ги колко часа. Да се чук, но не се знае. Ето хубавата градинка. Тези хубави цветчета. Нашите